Сега играем Hunger Games. Почнахме. И тук сме с Ева, която бере трънци. нищо не бере, просто обича да си говори така, като обезумява мисирка. Какво? Никой не знае. Да. И да ви напомня да се абонирате. И Мариана да не хейтва, защото... Не бах майката. Не. Защото хейтерите... Има такова. Че има. Това е някакво гъвка. А Мариана като хейтва няма... О, боже. О, пуяк, това не е мисирка. Ако само ще хейтва, по-добре да не ми гледа клиповете. Да, айва мъкни. И да не се прави на момче, защото... Ей, сега идвам. И добре. Сега... Сега не отвори. Опа, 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 опа. Реши да не. Добре. Щом си решила да не. Ама гледай да не ми шумкаш тук. И между другото Христос воскресе. С третия ден или втория. Айде, бе. Знам, че воскресе. 100 пъти ми казах. При topographication, dachuvation. Опа, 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 опа. Опа, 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 what the fuck. Пребих всичките вече. Вече всичките ги пребих. Бути, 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 бути. Сега вече. И то па сега не мога да ям торто. Карай, няма да ям тортото. Смятам да хапна малко. Ще взема всичко да права си, за да не може никой да го вземе. Лоша съм. Да, ларч чест. Като го прочете, разбра какво е брал на Ева. Това заслужава едно палче нагоре. Нали? Габриел, какво прави според тебе? Не. Не съм умрела, спокойно. Жива съм. Здрава съм. Само малко отгоре отдолу. Окей. Да не гледаме повече глупости и да си гледаме играта. Ева, може ли да ми дадеш девро? Кажи не, кажи не. Кажи не, кажи не, от такива ми е писнал. Напред, че те няма. Искам да рекламирам мейкъп на Габи Умхайзер, което се старае много да показва какво има. И... Да, така е модата сега. Модата. На мейкъп. Знаеш, че отгоре си го... Знам, че е си го. Нищо няма да ме удари, ето го. Само си седа и... Моля ти, излез, ако ще говориш по телефона. Айде, дай, дигай, че ми пречи тази тъпа музика. Ало? Габи, не можем сега снимаме клип. Снимаме клип. И че досадните хора. Да, чувам те. Снимаме клипи и не можем сега. Какво? Нямаме по български. Да, защото Турчева забрави да ми даде. В Габи, снимаме клип, не можем да начало. Бати. Аре, кажи, че снимаме клип и... Чакай, косара са куда... Ти ми се разсърди заради тебе. Ами, браво. Напиши съобщение. Тук. Тук снимаме, не ми се... Силовото поле. Гледаме козуначи. Нали? Чакай! Трънците може да си тук, Ева. Ева, трънци. Може би. Не виждам трънци. Ето трънец, Ева, трънец. Ето това, Ева му вика трънци. Трънец! Това е трънец ли е? Вземи го, вземи го. Не може. Това ще е много ще ни трябва. Може ли ни трябва? То за нищо не служи.
Мани звука. Sugar canes. Вика, че иска само по български. Нали нямаме? Нямаме. Аз ще да от тях, пък тя като снима да ни дразна така. Не, шивам се, няма. Види, че тук всичко диамантено, уе. Тук много диамантини неща са сложили. И така... Но няма храна. Пише последния урок кой е. О, боже. Къде че не си носиш българския? Тук виждам двама. Моля те храна, ес. Окей. Значи ги няма. Та си взела и български. Често. Някой път я ще отсъстваш и искам да ми кажеш домашни. И това е друго, ма баш точно. Ето един. Кил, бебе, кил, бебе. Мамка му. Добре. То за начало е идеално. Добре, ще тъкна пак. Тук няма да пише от сега и ще кажа само кой урок. Окей. Там е. Да, така се става. Окей. Добре. Грозофер. Ама тук е много яко. Що е за трънци сега? Щеш да си жива. Нямаше. Той ще да те спаси. Нали са киде? Можеш да си го изпечеш на супа. Боже, какви глупости. Но какви глупости? Това са истински неща от живота. Може да намериш такви трънци навънка и си ги направиш на супа. Ето, искате да се запознаете с Ева. Така изглеждам аз. Уж. Така изглежда Евчето. Сладурче. И ай, с тия толкова лигавченици, че имаме време. Айде, това ще е последна храна гейм. Смисъл, последния. Абе, за ли го да качиш? И моля да се абонирате за Vlogcast. Това е канал, в който качваме заедно. Как смърти. Vlogcast TV. В момента качваме клип какво можем да направим в банята. Когато сме сами. Дано видяхте нещо. Гъби, малкото гъби, сладичкото гъби. Без повече. Работи. Кажи, че няма на Майнкрафт. Как да й кажа да се абонира? Се за Малчо Channel. Това. Ето ни е новата очна линия. Ето така изглежда. Новата ми очна линия. Те гъби не е лош човек. Може е добро. Не всичко дава, само да не загуби химикалката. Но все пак. Диего Костас. Ай, това кока почва. Боже, какво ще правим? Как може? Празен НССР.
Ма как може да си го надраскал? Ти добре ли си? Това струва пари, как си сипваш нещата? Снимаме ли? Да. Снимаме! Добре хора, явно това ще бъде за днеска. Я се ви харесало, Ама защо лайкнете. не ги рециклираш тези неща, да се бираш до куци? Айде, чао, Ама какво е това? абонирайте се за влог, Ама как как ще ви... може да Чао! държиш тия